Тежка нещо. Бойна китайска наденица, която ще бъде разрушена от стария монарх Венци Зима Митко. Виждаме наденицата. Естествено. Малко по-лек пасно. Само държено, че към телефон. Така. Остане тежко, чупиш напред. Напред искаш. Виждаме камерата, виждаме. Аз съм велик майстор по бойни китайски изкуства. Обаче да му е тясно се. Дай ще бъде млад. Виждам си наденицата. Отдето имаш точно. Не е това чуе. Виждам си надениците. Да. Аз съм великански майстор по колко. Дай ще го замръсна.